Аз съм Тони от Амалина и днес искам да ви запозная с историята на създаването на бранда. И двете ми деца страдаха от много тежки форми на атопичен дерматит като бебета и това ме кара да посещавам много доктори. Като цяло, най-вече решението беше кортикостероиди, които на мен по никакъв начин не ми се струваха безопасно решение. Затова реших, че първо ще премахна потенциалните дразнители и след това, евентуално, ако това не доведе до някакви задоволителни резултати, едва тогава ще помисля дали да добавям някакви потенциални дразнители. И разбира се, това, което първо направих, е да премахна всякаква козметика. Къпех бебетата само с вода и ги мажех с зехтин или кокосово масло и премахнах всичките перилни препарати. Перях с едни сапунени орехчета, от които дрехите излизаха от пералнята почти абсолютно същите, както влизаха. Затова след второто ми решение беше домашен сапун, който стържех всеки ден, но това ежедневно стъргане доста ме натоварваше. И търсех на пазара нещо подходящо, но за съжаление нямаше. И по-късно реших да създам продукти, които да бъдат в полза на такива домакини като мен, които искат да потърсят някакво безопасно решение за себе си и за семейството си, но нямат желание и време да инвестират в приготвянето му. Създаваме продуктите от натурални съставки и ги опаковаме в рециклируеми и рециклирани опаковки, за да участваме в кръговата икономика. Ако имате каквито идеи, предложения или въпроси, не се колебайте да се обърнете към мен.